Значи много си ви симпатичен. Ти успял човек ли си? Категорично си успял. Гледай, каква жена имаш, направо не я заслужаваш. А ти си голема симпатяк. Сега ще ти кажа, пич, какво значи успех на различни възрасти. Сладиш ли мисълта? Значи на 5 години успех е да събудиш от сухо легло. На 17 години успех е да спиш с жена. На 25 години успех е да намериш добра жена. На 35 години успех е кариера и семейство. На 45 години успех е семейство и кариера. На 55 години успех е да намериш добра жена. На 65 години успех е да спиш с жена. И на 85 години успех е да се будиш от сухо легло. Кое капите? Значи ти си мислиш, че аз съм прост, усещам нещо в окото си. Аз съм завършил география преди футбола, ти кажем, тюфлек. И ще кажа, че много държа на географията на жената. Значи жената е от 18 до 20 трябва да е като Африка. Полудива и полуоткрита. Между 20 и 30 трябва да е като Япония. Силно развита и отворена за търговски преговори. Между 40 и 50 трябва да е като Германия. Полуразрушена от войната, обаче все още желая за посещение. И над 70 като Албания. Всички знаят къде се намира, обаче никой не иска да ходи там. Поезга. А не беше.